имахте търпението да изчакате закъснението да се съберем всички. Тази вечер ще научите за една нова техника, която помага на тялото да се самовъзстановява. Предполагам, че някои от вас вече са много доста от нея, други са любопитни. Затова за мен е огромно удоволствие да представя нашия водещ и гост на днешната презентация, председател на Българската асоциация по болна терапия и изключителен представител на Австралийската академия по болна терапия за България. Моля, аплодисменти за Георги Илчев. Аз се казвам Георги Илчев. Искам да благодаря на организаторите и на терапевтите от Варна за поканата и за възможността да бъдем тази вечер заедно в този толкова красив град. Днес се разхождат през деня и с морската градина чудесно. Имате много хубав град. Аз съм кинезитерапевт. Завършил съм 2001 година факултета по кинезитерапия и от тогава съм на частна практика. Тази терапия идва от Австралия. Нейн създател е покойният вече Том Боуен, който за очудване на всички нас не е бил медицинско лице. Този човек не е учил в университет. Том Боуен определено е бил човек създаден. Често, когато са го питали, добре, как измисли всички тези неща, как стигна до тези всички заключения, той често пъти е казал, това за мен е дава Бог. Той не е може да обясни в голяма степен какво прави, просто е знаел, че трябва да направи това. Този човек не е преглеждал пациентите си, още само с първия поглед е знаел какъв е техният проблем. Не се налага да разговаря с тях. И само след няколко от неговите движения по тялото е успял да помогне за техните болки или някакви дисфункции.